И така, здравейте хора, аз съм до Сашо Геймър БГ и днес ще тролваме хората в Скайп. Да, аз съм Кликбо БГ и аз също снимам. Това е ясно. И да, днес са... Така. Това е Никто БГ. Мале. Ами добре, това няма да дигне. Окей. Ей, сега ще разберете как сме решили да ги тролваме. Само някой ще се хване. Айде. Да се слак. Какво да се слак? Аре бе, вдигай. Вдигни ме задник. Жугове не вдига. Аз паузам за малко. О май гад. Добре, и аз ще паузна за малко. Да. Сега, дали той ще вдигна. Tiger Power. Омага, Tiger Power ли познаваш? Не, Tiger Power. Не мога да го говоря. Tiger Power. Ай, то. Казах го. Ох, за момент видях. Сашо, бързо идвай! Сашо, бързо идвай! Сашо, бързо! Бързо! Майко. Сашо, бързо! Бързо, бързо, бързо! Премаме го. За какво ми е след това? Разсъдим в Майнкрафт. То сигурно ще не начало мъпо. Какво? И ти не знаеш какво начало мъпо. Да. Нали ти знаеш? Боже, то не знае какво означава мъпа. Мъпа, Block City, нали играем? Да. Мъпа означава Minecraft Party. Да. Леле, защо колко път? Ами добре. Искаш да добавя мамаца. Добре, айде. Една приятелка на те спокойно. Да, защо добавиш някаква зъбена дебела. Така е. И една очилатка, нещо. Знам я, побавал си в някакви дискусии. Добавиха. Мале клипа много шлагва. Пингвин рейди. Аре, защо никой не вдига по дяволите? Какво ще го направя? Абе, Чакай, че припомня много лъго. Бачо! Та Бачо е! Бачо. офи то ли няма дигна, бе? Стига, бе.
Ари бе. Бе. Защо? Абе, тя не искат ли гифка, бе? Виж го! Виж ги, че... Сома. Ай, виж го. Виж ги гащите, бе. Мали, не ме мила. Какво? Значи хора, искам да ви кажа един бък. Скина ми в Майнкрафт е един. Да, това е един. Пък като го пусна на MC Skin Search е много по-различен. В смисъл като беше първоначален скин. Ми правеше името на PSBG, смисъл нашия отбор. Може да се абонирате. Аре, никъде не е Алекс. Омай. Добре. Гати снимката, човек. Майко, ще видиш на клипа какво показвам в момента с мишката си. Майко. Добре. Аре, Италия не е в Скай, бе. Мале, не искам да си псувам в клиповете. Това не го искам. Затова вдигни, бе. Колко великия! Не. Това не е библейско, мале. Ало? Ало? Да. Правя безплатно. Ние двамата. Кое избираш? Да ти дам един премиум акаунт или сайта? От който всеки ден можеш да взимаш по... Който ми дават. Всеки ден по два акаунт. Всеки ден по един премиум акаунт дават в този сайт. Премиум гифт код ти дават, да. За да си купиш Майнкрафт. Безплатно. Естествено. Не стига, че ти дава... Не стига, че от сайта ти дава 20. Ето сега имаме само 40. Добре, искаш ли да ти кажем сайта? Сайта ти беше пребана от kickbullbg.com. Да. Ало? Майко. Ало, мишка приш. Майко. Чакайте. Ей, сега ще ви дам. Много е готин сайта, чакайте. Аз го знам. Супер готин. Не е такъв, който... Ето го единия. Ето го другия. Яве. Добре, това фейлна. Не знам, мисля, че ще трябва да делитна клипа. Не, няма го делитвам. Няма го делитваш. Няма. Гати, каква е тази снимка? Това не е някакъв жена от... Това е жена от бот, мисля. Но такова прилича.
Хилер бич. Добре, човек, ако гледаш този клип, смени си снимката. Защото тази жена, ако те потне мъкеше. Не, честно. Аз съм си сложила снимка на Ангел и Моисей. Да, виждаме. Аз съм пич. Виждаме. Абонирайте за Аро 16, той е бас пича. Той е на странните гащи. What the fuck? Каква тази музика е? О, ма къс продукване! Айде я. И така хора, върнахме се. Мусаянски. Какво е Мусаянски? Ега, книга. Какво? Това не го разбра. Какво? Логи. Мен искаш да ви споделя. Да? Той е бъгнато. Кома гъл е, не мога да споделя нещо, ми е бъгнато. От един сайт искаш ли да ти го прати? Да. Знаеш ли как ще изкеви? Но при едно условие, трябва да изкрещиш, аз съм гей. Не! Трябва да изкрещиш. Имам премиум! Да, и това става. Как да изкрещиш? С всичка сила да изкрещиш това, дето сега ще го казвам. О, боже. Давай, не. Изчекай на сайта. Чакай, не му го казвай, ще затвори. Ето единия, ето го другия. Айде, Сега го изкрещи. Да, ти ме лъжиш. Второто е истинското. Първото е... да, наистина, второто е истинското. Много ме лъжиш, бе. Защото е истинското. Що да те лъжи? Изкрещи, че имаш премиум акаунт, това какво ти пречи? Да, бе, излезна ми едно... Излезна ти бабата. Едно дет вика. Добре, това да запишем на ето пия, чао. Да. Спрях клипа. Майко, сега и аз ще го спря. Майко, добре, чао, това беше фейл клипа, чао.